С облегчаването на мерките и разрешаването на заниманията на открито, много хора излизат сред природата. Водните площи са от най-посещаваните места. Какво не трябва да забравяме за наша безопасност? Владислав Цветков беше на курс по спасяване в бързите води на река Струма. Стигнеш целта си във водата е да я познаваш до такава степен добре, че да знаеш как да се придвижваш пред нея с нейна помощ, а не да се бориш. Движението във водата не е борба. Ние нямаме никакъв шанс срещу бързата вода. Тя просто си решава какво да направи и какво да направи с нас. Опасна е наистина и аз имам респект винаги към природата като цяло. Съветите са ясни и ги дават наши спасители, докато са на обучение за спасяване в бързи води. Те сами придобиват опит в бурните води на река Струма. Има някакви правила, които можем да ги спазваме. Горе-долу се опитаме нещо да противодействаме, но като цяло нищо не може да се направи срещу бързата вода. Има ли сте някаква така по-особена критична ситуация? Да, имам всяка година. За съжаление. Казвате, че сте доброволец. Защо? Защо го правите доброволно това нещо? В името на какво го правите? В името на доброто, всъщност. Това е истината. Правя това, защото ако няма хора като мен, които да го правят, няма да има кой да го прави. За BTV новините, Владислав Цветков.